Трите мечки. Сега ще ви разкажем какво стана веднъж с непослушното момиче Варвара. Пусни ме, бабо, на разходка в гората. Ще донеса, бабо, бели гъби. Не дай да ходиш, Варвара. Ще попаднеш в беда. По-добре си поиграй в градината. Каква беда може да се случи, бабо? Внимавай, Варвара. Добре. Не послуша баба си момичето и отиде в гората. В тази гора живееха три мечки. Хубаво ни е да се разхождаме из гората. Не е хубаво цял ден да стоим в къщи. Варвара навлизаше все повече и повече в гората. И ето, че се загуби. Къде ли е пътя? Не може да го намери. Изведнъж тя видя в гората нечия къщичка. Влезе Варвара, без да чука, и всичко в къщата й хареса. Thank you.
Всичко и е интересно тук. Варвара не знаеше, че в тази къща живеят три мечки. За малко да стане беля. Тя опита чуждата каша. Полюля се на чужд стол. Без да се събуе, легна на едно легло. После на друго. И после на още едно, най-малкото. И заспа уморена. А къде са ягодите? Малкото мече ги изяде по пътя, за което бе наказано. Кой пи от чашата ми? А кой пи от моята чаша? А кой пи от моята чаша? Кой седя на стола ми? Кой седя на моя стол? Кой седя на моя стол и го щупи? Кой лежа в леглото ми? А кой лежа в моето легло? А кой лежа в моето? Ау! Дръжте, крадеца! Тичай, спасявай се, Варвара, неканена гостенко. Варвара! Въпреки че мечките не настигнаха Варвара, баба й дълго я ругаеше. И правилно, трябва да се слушат по-големите.